И ето ни с апдейт Clash Royale. Има следните неща. Само ми се зареди. Има 2 vs 2 онлайн батали. И вече не е нужно да имате Facebook, за да имате приятели в Clash Royale. Нужно само да имате Viber, ако имате Viber. Има 5 слота. Абе, много яко, ето, 2 vs 2. Play with friend, quick match, някакъв си човек. Friends, invite. Интернет, да. Окей, както и да е. Вижте, 5 слота. 5 слота. Та за това с Free Legendary честа нямаше ето Invite Friend. Ето Viber, Myber и такива. И така. Абе, много яки неща. Окей, основно това ще е клипа, ще играем Devor с дебатълки, ще правим дек за легендарни и има цели 4 нови карти, нали, батове, Cannon Card, Fighter Machine, Air Bombs и Mega Knighter. Ясно каква арена ще са. Една карта ще има на 9-та. Мега Кнайта ще е на 10-та и още някой също ще е на 10-та. На Frozen Peak са батовете. И на 6-та хора ще има някаква карта на 6-та арена. И сега ще ви кажа 8... Да. 6-та арена вече е арената с най-много карти. Вау! Смисъл. Наистина, вау. И даже... Да! Тя е арената с най-много легендарни карти. Абе, 6-та арена е супер. Ако сте на 6-та арена, по-добре си стойте там. Или се качете на 7-та, за да е по-вероятно ви се падне някоя яка карта от 6-та арена. Окей. Нека да започнем с 2 vs 2 Quick Match. Окей. Вече ще ни приемат. И дай, приеха ни. Така, играем... О, на Legendary Arena, супер. О, този дек много ще пахне на нашия. Нашия дек е с Minor Graveyard Giant, Witchka, Skeleton Army, Arrows, мисля, че беше... Да, опа, така, това е много просто. Как и да е, ще издей. Какво там ще издей? Ето Witcha. Ай, хубавото е на това, че не намалява картите или не увеличава картите. Аз си твой левел, който са си супер яко хора. Как и да е. Ето Wizard 8, той път ни страми е 7, както знаете на турнаментите и Фредди баталите. Да, ама не. Окей, сега. И той има Ice Wizard level 2, май? Не знам. Да? Да, това е Ice Wizard level 2? What the fuck? Значи го? Май Ice Wizard level. Втори левел Witchka. Абе, приятелю. На къде си тръгна втори левел Witchka? Окей, дори ще 3 краун. Дали ще го 3 крауна? Да, 3 краун. И това е победа, хора. Победа. Good game и победа. Окей, това е първата игра и вече имам победа. Значи, дава пари от самата арена, от която те си ето смисъл. Чакай, де беше? Какво? Ето, не е чест инфо и ето 18 Victory Gold и така. Окей. Давай често само, че сега целият ми слот пълен. Как е де? И да, това е дека. И ако имате идеи за някакъв дек с грейвия, защото много искам да имам дек с грейвия, кажете долу. Окей, quick match. Отново. И отново сме на Legendary Arena. Супер. О, фак, то е лесно. Тапана. Окей. Сега трябва да се опитам да бия сам, но това няма как да стане. 12. Окей, мерси, брато. Защо там, бе, приятелю мой? Окей, сега ще пуснем Giant за танк. Харе, бе, Giant, твърди. Yes. Окей, той пуска барбери от барберахата. What the fuck?
И... О, майката. Извинете. Извинявам се. Не трябва така. Моля. Внимахай епизод. Така както и да е. Окей, нямаме какво да пуснем, затова пускаме все нещо. И нетът ни забива. Явно ще не се отвън. Да. Може би... Да, ще го пусна так. И сега пускаме грейвито. Fire и спирците. Поста тук нямам нищо, нищо не стана. А то пък слушай. Ужас. Добре, много гадно. Абе, толкова мейте партиди. Така иде и нетът ни изтрия. Ура! Точно тебе на клип. Окей, сега ще пуснем Giant. Майнера да пребие с лопатата уичката. Да. Окей, нет ни заби, той май ни взел тауъра и да. Окей. Загуба заради хубавият ми интернет. Близо. Най-тъпия интернет. ДГД. Еми, окей, това ще бъде клипа за днес. Довиждане до скоро. Аз бях Роко от Iron Ninjas. Ще се видим.